изчаква рибата. Карл, нима някой поръчва я. Карл, мисли пак за вас. Стържан за чудо и приказ. Следвай дух, агент Пи, ще се справя тук. Карл гледа децата. Карл работи той на две места. Карл владее играта. Стържан за чудо и приказ. Карл доставя и пица. Карл, асансьорът счупен е. Карл изкачва се по стълбите. Карл ще тича по етажите. Нощ или ден работи здраво без да спира. И чудно откъде ли тези сили намира. Стържан за чудо